Какво става, хора? Аз съм Ивайло БГ и това ми е първи епизод в, както виждате, Майнкрафт България. Ето, да, Майнкрафт България. Питам ми се да правя 5 минути, да разходя в сервера, да го кажа колко е опит. Да. Той е енчантинга, на там е survival. Горе е енчантингът, малко тепи лаги. Така тук енчантинга, нагоре енчантинга. Това се енчантва. Тук има някакъв, не е става не добре, спам. Отил към селото, но се спам. Добре. Какъв е този бъг, бе? Взимаме хилът бахти. Добре, така. О, шит. Хай, фара. Хай. Какво става, бро? Тебе ще издеш върха на меча. Върха на меча! Върха на меча! Върха на меча! Това е някаква къщичка или клюпка или нещо. Нещо това вид. Нещо това вид. Тук някакво паденче. Къщичка. Ето е къщичката, дето е видал него. Ясно ме трябва. Да. Така каза се къда. О, да. Добре. Ами да, хора, това беше. Аз съм Ивайло БГ. И довиждане! Защо няма скин да фърка. Чао!